Разговаряме с господин Павел Цветанков, наследник на братя Дейкови, открили панагирското съкровище. Господин Цветанков, загубихте делата, които заведахте в България, за да ви върнат панагирското съкровище. Заведахте ли дело срещу държавата в Страсбург? Още не са загубени делата в България. Следващото заседание на съда е след една седмица. На него ще бъдат предоставени документи, доказващи безспорно, че земята, на която е открито съкровището, е била частна собственост към момента на намирането му, т.е. към 8 декември 1949 година. Очаквам съда да си направи труда да ги прочете внимателно, след което да прочете внимателно член 16 от Закона за старините, който казва, че това, което е намерено на частна земя, е частна собственост. Мислите ли все пак, като трезво мислиш човек, че държавата ще остави да си върнете вие съкровището? Тоест ще ви го върне. Ако имаме съд, който е на световно европейско ниво, да. Фактите и документите са неоспорими. Направихте си вероятно свое собствено разследване. Имате ли идея къде точно сега се намира в момента оригинал на панагирското съкровище? Колкото и странно да звучи, никой в нашата държава не знае къде се намира оригинално панагирското златно съкровище. Това е видно от няколко факта, доказани документално. Първо, панагирското златно съкровище 64 години не е имало задължителните отчетни обозначения, които се полагат на всички музейни предмети. Такива са нанесени в ним преди няколко месеца. Буди много съмнения факта, защо при нанасенето им не е направена експертиза за автентичност, след като са изнесени факти от инвентарните книги на музеите, че размерите, теглото на различни съдове в различните вписвания са различни. Недоумение буди и факта, че 30 години в ним панагирското съкровище не е инвентирано. Тоест не са правени ежегодни годишни инвентаризации. Това, разбира се, се доказва и с констатацията на инспектората, че отчетни обозначения на съкровището липсват. Това са думите на инспектори от Министерството на културата. При всички тези неща, при всички тези факти, Божидар Димитров Стоянов си позволява да нанесе отчетни обозначения без външна експертиза с устното съгласие на директора на РАН Пловдив и без знанието на министъра на културата. Като тук трябва да добавя нещо. Министъра на културата е органа, който трябва да издаде заповед за точния шифър, който се нанася върху всеки музеен предмет. Оказва се, че такава заповед липсва. Тоест Божидар Димитров Стоянов на своя глава е нанесъл отчетни обозначения на нещо, което го маркира като оригинал, но не се знае какво е. Самият той обаче реплика. В интервю за София Прес наскоро каза, че всъщност такова обозначение отдавна съществува и че съкровището до сега не е можело да пътува, ако не е било обозначено в чужбина на изложби. Ами да вярваме на документите, а не на думите на Божидар Димитров Стоянов. Да. Смятам, че вече тежката дума на господина отдавна изгубила своите грамове. В съда поставихте под съмнение и дарението на съкровището, както и оценяването му. Не го поставям под съмнение, доказвам го. Министъра на културата на Република България отговарят кратко и ясно. Панагирското златно съкровище никога не е оценявано. Според официалната версия, като обезщетение на братята Дейкови са дадени пари, с които те си направили големи къщи. И за къщите мога веднага да заведа една екскурзия, да разгледа какви са домовете на моите дядовци. Тук трябва да кажа, че двама от братята са живяли до края на живота си в бащината им къща. А третия брат има къща срещу тях на улицата, която е направена с общо усилие на тримата братя. Това са къщите, които са построили те. Тоест, те са построили една къща на единия брат и двама от братята са живяли в бащината си къща до края на дните си. Относно обезщетение. Така. Естествено, има документи. Интересно, защо никой не ги чете. В Пловдивския комитет на партията
дават награда на братя Дейкови за доблестта, която проявяват, за да предадат съкровището на държавата. Но това по никакъв начин не прави съкровището държавно. Те са били длъжни, съгласно закона, да го предадат на държавата. И ако държавата реши да го купи, подчертавам, трябва да го оцени и по съответния надлежен ред да го купи. Тук трябва да кажа и нещо друго много важно. Панагюрското златно съкровище не е инвентирано законно и в РАМ Пловдив. Защо? Ами защото липсва приемо-предавателен протокол. Това е основен документ. Те нямат право да впишат каквото и да било, в който и да било музей, без ясни факти относно придобиването му. Да, същото нещо, тук това е уникален акт на присвояване. Това е обсебване на вещ от страна на държавата. И то на частна собственост. Да, такъв приемно-предавателен протокол още в началото, при намиране, при откриването липсва. Възможно ли е някой от съдовете тогава да изчезнал, да са били повече съдове, да търчем? Не. Не, ще кажа и защо. Не е възможно да бъдат изчезнали бройки съдове, защото братя Дейкови имат една снимка, която е направена един час след намирането му на центъра на Панагюрище. Тогава още администрацията не се е била намесила в никакви... в никакво отношение спрямо съкровището. Така че това, което е намерено, това е снимано и предадено в Околийския комитет в Панагюрище. Колко души сте наследниците на братя Дейкови? Между 10 и 15 човека, защото има хора, които явно не желаят да участват. Всеки има своя избор. Всъщност, сега се очаква окончателното решение вече в България, така ли? Ами надявам се да е решение, защото вече практиката на административен, на Върховен административен съд относно Панагюрското златно съкровище е становище. И ако все пак ви откажат, готови ли сте, ще заведете ли дело в Страсбург? Разбира се. Да. Абсолютно не мога да се подвоим по този въпрос. Вие твърдите, че съкровището няма и оценка. Да. Не го твърда аз. Това го казва министър Рашидов. Официален документ. Как според вас тогава, толкова години назад във времето, Панагюрското съкровище всъщност е пътувало в чужбина, за да има, то трябва да има оценка, за да има застраховка. А без застраховка не може да тръгне. Освен, че трябва да има оценка, трябва да има и отчетни обозначения, да не забравяме. Оценката не е големия проблем. Най-големият проблем е, че 64 години Панагюрското златно съкровище няма отчетни обозначения. Сами разбирате, че това означава само едно – подмяна и кражба, с оглед фактите в размерите и теглото му. Според вас каква е истината? Какво се е случило с Панагюрското съкровище? Легендите са много. Да, легендите са много, фактите вече също. Панагюрското златно съкровище е напускало Пловдивския музей незаконно още преди да бъде взет от Людмила Живкова. Това вече също е доказано документално. Трябва да кажа, че инсинуациите, които някои музейни работници, в това число и Божидар Димитров Стоянов, казват, че тези документи, видите ли, са стари и са изпратени в архив, са абсолютна лъжа. Според цялото законодателство, текущо през изминалите години на България, всеки музеен експонат, каквито и документи да получава в своето движение, се съхраняват абсолютно безсрочно задължително в музея, в който е инвентирано. Няма давностни срокове, няма архиви, няма изгубихме документите, защото това означава наказателна отговорност. Как си обяснявате нещата, които излизат сега за разликата в теглото и в височината на някои от съдовете на Панагюрското? Тези факти са известни от 2010 година. Може би не широко известни, но са известни на прокуратурата, да, и са известни на Върховния административен съд. До този момент, вече трета година, прокуратурата си затваря очите и се обръща гърбом, да не кажа гъзом. Излизат много данни за копия, които са направени. Наскоро пловски колекционер Димитър Костов съобщи, че са му предлагали копия на Панагюрското съкровище. Абсолютно златно, едно към едно, като тежина, височина и всичко останало, за 45 000 лева. Сумата сигурно е по-висока, с оглед на килограмите материала, който е вложен в него. Само това трябва да отбележа аз.
А относно броя на копията, документално са доказани 7. Има неоспорими доказателства за още 12 златни копия на съкровището. При всички тези данни и при безумието от страна на изпълнителната власт на България, мога да кажа само едно. При всички положения действа организирана група, която укрива, може би, най-голямата кражба на културно наследство в България. Кълъпите, по които се правят тези копия на Панагюрското съкровище и въобще на повечето съкровища, които са открити по българските земи, се намират в Националния исторически музей. Тук има малка промяна. Да. Преди 2 месеца и мъничко, може би 3 месеца, кълъпите бяха предадени на РАМ Пловдив и унищожени по надлежния ред. Но това са кълъпите от копието от 2012 година. Кълъпите от копието от 2009 година все още отлежават в един склад и все още не са унищожени, което означава, че с тези кълъпи могат да бъдат направени отливки N на брой, от N материали. В складовете на Националния исторически не, музей? Не, в музея в Панагюрище. Да, да, и въпреки това тия 12 примерно незаконни копия, как биха могли да се случат без намесата на някой от Националния исторически музей? При положение, че кълъпите са били там. Ами, ние трябва първо да уточним кои кълъпи за кои копия, защото нещата са наистина много сложни и сериозни. Тук са намесени хора от министерски, замминистерски постове. Някои от тях вече са осъдени, но няма ефективно наказание. Говоря за заместник министър Тодор Чобанов, бившия и сегашния заместник кмет на София по културата. Този човек е осъден без право на обжалване по административно дело, от което трябва да уточним какво става, от което следва, че той трябва да бъде уволнен дисциплинарно като заместник министър. Както знаете, беше погален от Бойко Борисов. И все пак, възможно ли съкровище да не е било маркирано? Той трябва да има паспорт. Трябва. Но е възможно. И е факт. Опитва ли се през годините някой да ви въздейства така, че да се откажете от тая ваша претенция за връщане на Панагюрското съкровище? Не. Няма право, морално и юридическо. Кога беше първото така ваше искане? Кога беше първото ваше искане за съкровището? 2009 година с влизане в сила закона за достъп до обществена информация. И ще обясня защо не е преди това. Ами, много просто. Нямаше законен начин да се добият документи от администрацията на държавата. От колко години така се ровите в документацията и в историята на Панагюрското съкровище? Повече от 10 вече. Кои са най-големите други нередности, които сте открили в предържавното съхранение на предметите? Много са нещата. Ако трябва да започнем в хронологичен исторически ред, първото нещо е обсебено е откраднато от моите дядовци. Това е факт. Второто нещо, което е вписано незаконно в РАМ Пловдив, не е откупено от братя Дейкови, т.е. те са собственици на съкровището, дори след като музеите са негови ползватели. След това незаконно отнето от РАМ Пловдив, след това няколко пъти напуска музея незаконно в периода 49-74 година. Ще кажа и защо незаконно. Защото са укрити документи или ако ги е имало, са унищожени. Случайно или не. Което е незаконно. 74-та година Людмила Живкова го взема от Пловдив. Незаконно. Защо? Защото Людмила Живкова в заповедта, случайно или не, посочва различни инвентарни номера на съкровището. След това самото съкровище изчезва за 8 години. Напълно безследно. Защото заповедта на Людмила Живкова е то да бъде инвентирано в найем при БАН. Няма ли документи къде е било през тия 8 години? Да. Няма. Няма документи. Какво се оказва? В найем при БАН това съкровище никога, подчертавам, не е било инвентирано. 82-а година.
Съкровището отива в Ним. Незаконно. Защо? Защото няма заповед на министъра. Защо? Защото няма, защото има разлика в номерата им, инвентарните, в приемо-предавателния протокол. Защото има разлика в размерите и теглото. След това, 30 години, пълно безвластие, нито един инвентарен документ не е изпратен в РАН Пловдив за този период. Това е престъпление, стопанско. Това съкровище се води и в момента в инвентарната книга на РАН Пловдив. Те не са получили нито един документ за инвентаризация, пътуване в чужбина и прочее, и прочее, и прочее, каквото се сетите за страховки и така нататък. 30 години след като е вписано в НИМ, аз доказвам, че съкровището няма отчетни обозначения. Същото това съкровище, което няколко пъти е отнемано незаконно от различни инстанции, с различни инвентарни номера, което е стопанско престъпление, с различни размери, което е огромно стопанско престъпление, кражба се нарича. Същите тези хора не знаят дали е оценявано въобще. Същите тези хора, които отговарят за него. Това е човека, който кара автомобила, в който се вози съкровището. Нарича се професор Божидар Димитров Стоянов. Този човек 30 години не знае какво има във витрината, защото няма отчетни обозначения. Или може би го познава с един поглед отстрани. Този човек не знае какво има във витрината, защото не знае какви тегла са предметите. Нали разбирате, че това е смешно? В същото време прокуратурата казва, няма достатъчно данни за извършено престъпление. Извинявам се, кое е по-точно, не е достатъчно ясно. Вече 3 години и половина прокуратурата мълчи. Прокурор Соларов крие извършеното престъпление. Защото тези данни са при него. Включително и за копията. Включително да включим и копието на Дилма Русев, което президента Първанов подари. Оказва се, че Божидар Димитров Стоянов го оценява по една снимка. И това не било никакво копие. Това е просто един сувенир. Да върнем назад публикациите и ще видим, че във всички медии пише копие подарено от Първанов на Дилма. И имаше даже такива неща. Първанов на Билюри Бойко. Не едно. 9 са да подари на Дилма. Копие. Да върнем още малко назад. 2009 година. Братя Ангелови подаряват на музея в Панагюрище копие от злато. Във всички публикации го пише. Във всички документи обаче в музеите не пише какъв е материалът, от който е изработен. В същото време матриците на същото това копие така си стоят. Според закон се унищожават веднага след като бъде изработено такова нещо със заповед на министъра. Тук трябва да вметна. Само министър на културата може да разрешава изработване на копия на културни ценности. Съответно, съгласно реверсивното действие на законите, отново само министър на културата може да разполага с тях. Какво се случва? Господин професор Божидар Димитров Стоянов прави, бракува копия, оценява ги, преоценява ги, решава дали ги има или ги няма. Извинявайте, той не е министър на културата и никога не е бил. Надявам се и да не бъде, защото ще укрие всичко, каквото е изнесено. Ако все пак държавата вземе, че ви върне панагюрското съкровище, имате ли възможност и средства, за да го опазвате? Възможностите са ясно разписани в законодателството. Винаги е препоръчително собственика да направи договор с ползвател, който да отговаря, съхранява и така нататък съответната вещ. Няма никакъв проблем. През години... Проблема е един обаче. Държавата се опитва да укрие кражба от самата себе си. Ето това е основният проблем. Без тази експертиза за автентичност. Добре, да приемем съвсем едни такива нормални човешки ежедневни неща. Преди малко стана въпрос. Открадват ви някаква вещ, автомобил. Тръгват, обикалят 60 години света с него без регистрационни номера. Без шофьорска книжка. Ма никой не му прави впечатление. Защо?
защото напускат тези предмети през виповете на всички летища и оттам се прибират. И все пак не е ли прекалено голям и известен, и известна тая колекция, за да може така с лека ръка да се продаде? И къде тя би се появила в света, нали, без ние да си я познаеме, че си е нашето панагюрско съкровище, примерно? Защо мислите, че един колекционер ще продаде нещо толкова ценно? Първо, защо го мислите това нещо? Ами защото колекционера обича да си показва колекциите, напротив, да се хвали с тях. Напротив, колекционер, уважаваш себе си, никога няма да покаже най-ценното, което притежава. Това мога да ви го гарантирам. Колекционер, който притежава най-ценната си вещ, няма да я изложи във витрината на ним. Най-малкото е рисковано. Да. Самия Божидар Димитров признава, че при пътуването назад във времето панагюрското съкровище при изложби в чужбина, нали, може да донесе между 300 и 400 хиляди долара. Тоест толкова получава държавата от това, че излага съкровището като експонати и показва нашето наследство. Ще имате ли вие претенция за пари, ако случайно спечелите делото назад във времето? За процент от тия пари и още? Има резон, но не съм мислил по този въпрос. Да, има резон, но не съм мислил по този въпрос. Но, пак казвам, преди всичко, преди да стигнем до собственост, преди да стигнем до каквото и да било, трябва да докажем къде е. Къде е? Как предлагате да стане това? Има много лесни начини. Нарича се експертиза, независима. С парчето от Пловдивския археологически музей. Ами аз не знам дали съществува официално. Съществува, да. Самия директор на музея го потвърди. Има и много други начини. Например, една рентгенова интерференция. Защо не е направена такава снимка, когато са правени последните две копия? Да ви кажа ли защо? Състава на златото също. Не. Начина на изработка. Такава снимка е отказана от ним при изработването на последните две копия. Това също го доказва на документи. Ще ви кажа защо. Какво защото при такава снимка? Тази снимка представлява една рентгенова снимка на материала. Да. Всеки с елементарни познания по металознание ще бъде наясно дали това е изработено чрез отливка или е било изработено на ръка с изчупване, както оригиналния метод. Сами разбирате, че отказа на такава снимка е укриване на извършеното престъпление. Да. Тази кражба, в крайна сметка отговорността пада върху държавата, върху Република България, защото тя не е упражнила съответния контрол върху една от най-скъпите вещи, които се намират в музеите в България. И тук се връщаме пак на делото, чието решение очаквате. Ще заведете ли пак да питам дело в Страсбург, ако държавата ви откаже и на каква сума ще възлиза то? За момента няма да конкретизирам суми. Дори смятам да няма сума. Но преди да свършат тези дела, има още две дела, които висят в административния съд доста време. Те са за автентичността на съкровището. В тях са изнесени всички тези данни, за които досега говорихме. И административният съд на два пъти вече излиза не с решения, със становища. Тези становища практически игнорират участието на съда, защото не взимайки страна. Представете си, отиваме в съд и съда казва, аз не мога да взема решение. За какво става въпрос? Аз ще излеза със становище. За какво става въпрос? Какво ви пречи да излезете с решение? Нали сте съд? Вие сте крайната инстанция в тази държава административна. Съда ги крие. Вие... Не знам дали може да повярвате за какво става въпрос. Върховна касационна прокуратура и Върховен административен съд отдавна е наясно с тези неща. Първото дело, в което са изнесени тези данни, е заведено 2010 година. В мига, в който стигна 7-членен състав, беше закрито и пратено на третия ден в архив. Аз вече водя над 20 дела. Няма друго дело в архив, но това специално дело е в архив. И никой няма достъп до него официално, трябва да има разрешение от Върховния административен съд. Значи ли това, че предварително знаете решението на делото? Какво? Разбира се. Специално за отчетните обозначения и за разликата в размерите, аз съм сигурен, че административният съд няма да вземе
адекватна реакция няма да има. Няма да вземе решение. Защото взимайки решение трябва да назначи експертиза. От тази експертиза бягат всички. Включително и Министерство на културата. Как си представяте след толкова много факти, след... и това са официални документи от самите музеи, аз не съм написал една дума в тях. И как ще успеете? Как си представяте изведнъж, ми дайте да напишем нещо на нещо си. Ма чакайте, как така? Кои сте вие? Вие сте тези, които карате откраднати автомобил, извинявайте, защо ще си пишете талона, книжката и регистрационния номер на същия? Ми аз ако ида в КАТ с крадена кола, ще ми сложат прангите. Как ще приборите държавната машина тогава, след като всичко е насочено срещу вас? Държавната машина няма намерение да я боря въобще. Държавната машина трябва да работи като държавна машина и да си свърши работата. Тоест няма да се боря с нея, а ще я стимулирам да си